каране на коли. Първо, не съм кадец. Исках да запазя и тая кола. Мазно съм го написал на грешното място. Така сме си казва колата Мазно. Идеята е много проста. Повечето коли хората се смятат, че като ги заключат и оттам нататък колата е изключително сигурна, няма никакъв проблем, не, да оставите чантата, парите, децата, всичко там и то ще си стои там. Доказано е, особено с децата и кучетата, че не винаги стоят там. Така, физическата сигурност на една кола е безумна. Не? Не знам защо повечето от нас вярваме, че в момента, в който заключим тази кола, тя е сигурна. Не? Замислете се, представете си, че вашата кола е кабрио. Не? Като я заключите, това по никакъв начин не означава, че някой няма да влезе вътре, да направи 5-6 снимки, да се изпикае и така нататък. Така, очевидно е, че всеки може да ви щупи един прозорец. Да, очевидно е, че когато направите така, най-вероятно ще ви боли ръката, няма да се щупи прозореца. Но всеки, който е малко съкъл си, знае, че когато ползва тухла, нещата стават много по-лесно. Така, освен това, за хората, които са малко по-адванст, има едни курсове на Lockpickers, жалко, че не съм в тази тениска тул. Това са така наречените шпецове, от нея в общи 5 до 10 минути максимум на някой средно разбиращ ключар да ви отключи колата без ключ, без да я разбира. Искам да ви кажа, че отнема точно 10 секунди на един циганин да ви изтръгне, да ви избие ключалката. Не, така по лошия начин с един чук. Там ще е много въпросче. Абе, днес ми се налага да звъня такива ключари 40 минути стоя. Втори път съм викал накрая на един час тръгна, просто казвам. Така, разбирам те заключаря и аз съм прибягал. Идва чагето. Така, сега ще ви обясня нали, това заключарите. Нали, тия заключари повечето са си купили тия инструменти и вярват, че могат да ги ползват. Нали, няма нищо общо. Аз съм ходил на няколко тренинга за тия неща. За кеф. Нали, на въпроса защо отговор е кеф. Нали, кеф име. Прилагал ли си го? Прилагал съм го вкъщи, да. То няма как да не тестваш, не? Ти как ще се научиш. Идеята е, че хората, с които наистина упражняват тази професия, и говорим извън България, в Европа си има асоциация на ключарите и така нататък, които точно с това нещо се занимават, отключват коли, така нататък. Повечето ключалки, като изключим абой, почти всичко се отключва за няколко минути. Ставаме Мазда 3-2-3. Махаш лайсната на прозореца отстрани. Така, приключвам с физическата сигурност, защото идеята тук е съвсем друга. Така, да, ето го това, което правят циганите. Нали? Избиват ви това, ето ти през прозореца, нали, както искаш. Има и други варианти, джакинг, където е така си отваряте колата, няма проблем. Така, другия вариант могат направо да ви изнесат ето по този начин, не слагат ето и тези неща и колата ви се тръгва заедно с тях. Не знам защо си мислите, че трябва да заключите колата. Така, това са ладните, ще го пропусна и ще дойдем до това, което аз направих за Мазно. Значи Мазно в себе си има едно Arduino Uno, което има GSM Shield, GPS Shield, Bluetooth Shield и RFID Shield. Съвсем скоро ми пристигна Iridium Shield, това е сателитен телефон. И едно шилче с реленца. Това е идеята. Само аз, единствено аз, знам къде по дяволите съм прекъснал кабелите на моята кола. Значи всичко, което е по-ново от 2000-та година, даже по-скоро от 96-та година насам, изисква прекалено много компютър. За да може да тръгне двигателя по какъвто и да е начин. Разбирайте, всичко повече от Москвич, в повечето случаи има компютър, който му смята колко въздух, колко гориво трябва да влезе в двигателя, за да може този двигател наистина на практика да запали. Не, това нещо, дето като въртите ключа и колата тръгва веднага, ако нещо разцентровате на този компютър, т.е. смените един интиджер, го смените от 10 на 2 или пък обратното, гарантирано колата ви няма да запали, не е никакъв шанс, защото влиза грешното количество и тя не е правилната течност, да го наречем, не, въпреки порция, която не е, няма да бъде правилното нещо, с което може да запалите. Не, или ще има прекалено много гориво, ще удавите двигателя, или ще бъде прекалено малко и няма да може да запалите. И сега, представете си, че аз знам не, къде съм си прекъснал този компютър, или сложи 2-3 компютъра, които има из колата, и да кажем, горивната помпа. И, няма как да влезе гориво в двигателя, не може да се запали колата, тия прерязвания съм ги сложил с едни реленца,
И това е оттам нататък, тия ленти съм ги възвал към едно Arduino Mini, друго Arduino, което не него му се подава сигнал, чак след като не запаля ключа, не вътна ключа, в колата трябва да има RFID картата ми. В момента, в който RFID картата е там, Arduino-то ще каже ОК и ще изпрати сигнал на другото Arduino. Да кажем, че по някакъв начин са успели да запалят колата. Не знам как са успели, ама да, успели са. Имам GSM и GPS. GPS-а постоянно си събира координати, какво се случва, къде е, така нататък. А пък GSM-а има една много готина възможност. Той може да ми изпрати SMS. Сега обаче аз не искам да им праща SMS постоянно и затова го направих по другия начин. Ако аз установя, че колата ми се е преместила, не, сутринта се събудя, колата ми няма, аз пращам SMS на колата ми и колата ми праща един линк обратно към Google Maps, директно с координатите на колата. Така, защо бутон чилда? Моя милост е изключително мързелив човек. И аз от много време смятам, че ключалката е безмислено нещо, поради простата причина, че три пъти като ми я разбиваха, не, безмислено, колата беше отключена. След като разбиваха ключалката, установихме, че няма смисъл тая ключалка и по-скоро трябва просто да я замажа. И това нещо да го подменя, тъй като всеки нормален човек вече има смартфон, т.е. смартфон има някакво бутутче в него. Бутут е девайса, който искам да използвам, за да хакна колата и то е, ако телефонът ми е близо до колата, да отключи колата. В момента това не е готово, не? Много съм далеч от истината там, но съм си сложил бутут чилда вече в колата. Идеята тук е много проста, трябва да се направи ап на телефона, защото вие не искате едни... Отивате на ресторант, паркирате пред ресторанта, влизате вътре в ресторанта, слагат ви до прозореца, колата ви е много наблизо, само че телефона ви също е наблизо, колата ви е отключена. Не искате да влизате в тази ситуация, искате да имате ап, с който може да кажете, искам или не искам да се авторизирам пред колата, за да може да и тя се отключи или не. Другото нещо, което пропуснах за GSM Shield е, аз хакнах запалването на колата и повечето хора вече са виждали колите, които имат старт-стоп бутон. Натискат бутончето и тя магически запалва. Всичко 6, аз исках да направя това нещо на 15 годишна кола, няма проблеми, има такива, това не е нищо ново, не? Хората с старт-стоп бутони ви продават поне от 1-10 години, да можете да си натиснете и то да запали колата, няма проблем, става, работи. Обаче проблема е, ако искате да го направите с SMS. И това нещо го направих с Arduino-то. Така, сега, тия неща, защото повечето хора казват, бе, аз си не и тук от квак си го направя това нещо, аз нищо не съм направил. Ето това са GSM Shield-овете, купувате си Deal Extreme, SparkFun, DF Robot, откъдето си пожелаете. Това тук са ви GPS и пак, всяко едно от изброените. В България Olimex и Probotev.com. Сега, обаче аз тъй като работих, правих го това, четох и по едно време в Kickstarter се появи това нещо, Geogram One. Това е към $120, включва GSM Shield-а, GSM модул, GPS модул, акселерометър, Fuel Gauge, презарежда ви батерията, която ще му сложите, на една батерия може да изкара 4-5 дена. И това нещо има друго подобно от Deal Extreme, което също може да си купите. Сега, Geogram One идва с по-голяма част от тази идея за софтуера написана и има форма допълнително снипети, които може да си сложите, качвате и на Geogram-а и приключвате. След това само трябва да видите къде трябва да режете кабелите. Така, Bluetooth Shield-а, да имате избор. И така, RFID-то аз си го взех от Robotev, така изглежда, няма известно време докато си го подкарате, обаче след като го подкарате, просто си държите една един RFID coin, който е голям, толкова така, сантиметър и половина, някъде на ключовете и сте готови. Това е Иридиума, който, както казах, не съм готов с него. Това са реле шилдовете, зависимо с колко кабела искате да срежете, заповядайте, няма никакъв проблем. Да, използвайте релета, не ползвайте транзистори за хората, които разбират от електроника, те много добре знаят не защо трябва така, но аз все пак да кажа. Така, нещо друго. Другото нещо, което от известно време сериозно мисля, че трябва да хакна в моята кола е температурата. Изключително тъпо е навънка, е студено, ние идваме тук от топличко, влизаш в колата и първото нещо, което се сещаше, трябва сега да надуя температурата.
20 минути по-късно, вече пътуваме за Пловдив, София, така нататък. В колата е адската жега и трябва да отидеш да намалиш температурата. Не, това е безмислено да го правим. Не, температурата се мери от датчик, датчици има от години. Просто взимате един датчик, слагате го, възвате се на тъпите копчета, които са зад на климатик, климатоник, там каквото имате и контролирате тъпото нещо. Това, да. Къде ще ходиш, за да намалиш температурата? Къде ще ходиш, за да намалиш температурата? Да отидеш и да намалиш температурата, къде станеш? Така, къде ще ходиш? Сега, за топлото го има другия кейс. Отидеш на море, паркираш си колата отвънка, обаче няма къде другаде, под слънцето. И идваш, излизаш от морето, връщаш се от Гърция, влизаш така мокричък в колата и направо залепваш вътре. И първото нещо е да натиснеш климатика на студено. И охлаждате всичко хубаво, първите 5-10 минути, след което обаче пак става адския студ. Отвънка очевидно е адската жега, трябва да е нещо по средата. Пак трябва автоматично това нещо да ви го настрои обратно. Подобно нещо правя в момента за къщата си, много по-лесно там. За колата си мислим, че може би копчета ще бъдат единствения проблем. За климатоник ли говориш? Климатоник, да. Не работят точно така, както се очаква, дори на много нови коли. Имам достатъчно колеги с ултраяките коли. Климатоника не е вашата, е истината. Вярно, калпо нещо. Добре, ами аз няма ви мъча повече с тия неща, който го интересува. Пет, тук ще бъда наоколо си говорим за такива автоматизации, колкото искате. Да, пляскаме или да? Да, пляскате, приключвам.